Как се изявяват коликите? Неспокоен сън, зачервяване на личицето, силен плач, различен от обичайния плач за бебето, свиване на кръченцата към корема, свиване на дланите в юмручета, пръцкане, излизане на газовете и обикновено след това успокояване на болката. Какви са признаците всъщност? Появяват се след втората, третата седмица и изчезват към трети, четвърти месец. Най-силни са към шестата седмица. Бебето плаче силно и продължително, по-скоро при вечер и вечер. Плачът е обикновено след хранене. Плачът се засилва, кожата се зачервява, бебето си свива кръчетата към коремчето и подчертано отделя газове. Изпражненията обаче са нормални по количество цвят и миризма, както и определено липсват други причини за плача. Как може да помогнем на бебето? Спазвайте хранителния режим. Изчаквайте детето да оригне след хранене. Сменете положението на бебето в кошчето, обърнете го на другата страна. Масажирайте коремчето с леки въртеливи движения по посока на часовниковата стрелка. Понякога събличането на бебето от кръста надолу помага за отделянето на свободно газове и по този начин облегчаваме коликата. Понякога помага слагането на топла пелена на коремчето му. Може да се консултирате и с вашия лекар, за да бъдат предписани съответните капки срещу коликите. Бих искал да спомена обаче и какво не трябва да правите. Не е необходимо да държите непрекъснато бебето на ръце, защото то ще ви научи и така ще го разнасяте по цял ден. Не изпадайте в паника, ако бебето продължава да плаче въпреки мерките, които сте предприели. Коликите са нормално, често срещано състояние при бебето. Нещо, което е особено важно, искам да го подчертая. Плачът от колики не се отразява на здравето му. Ако предприетите мерки не помогнат или има влошаване в състоянието на бебето, разбира се, ще се консултирате с вашия лекар. Симптомите, които налагат незабавно внимание и посещение при вашия педиатър, са следните. Слабо наддаване на тегло, пронизителен плач, по-драматичен от обикновеното, необичайно висока температура, повръщане, понякога на жълто-зеленикаво съдържание или има кръв в повърнатите материи, промени в изпражненията, било то запек, здярия, поява на слуз или кръв в изпражненията, постоянна раздразнителност, т.е. бебето ви плаче непрекъснато с кратки периоди на спокойно състояние, или появата на прекомерна сънливост, което се нарича летаргия, както и вдлъбната или бомбирана фонтанела. Това са изявите, при които незабавно трябва да се свържете с вашия лекар и да обсъдите състоянието. Какви са възможните последствия обаче според коликите? Те са публикувани в педиатричния учебник на Walkers, нали, през 2008 година. И общо взето се изразяват в изтощаване на детето и майката. Много често проблеми с кърменето. Както заради плача на детето и много често проблеми в брака. Плача на детето от колики понякога води до следродова депресия от страна на майката. И не много рядко малтретиране на детето при плач. Следващото състояние от най-честите, за което искам да кажа няколко думи, това е кърмаческата дисхезия. Според учебника педиатрия на Берковиц от 2012 година се изразява при кърмаче до 6 месечна възраст с пристъп на напрежение и плач, предшестващ 10-15 минути отделянето на меки изпражнения, без наличието на други здравни проблеми, поради незряла и неправилна координация на мускулното усилие при дефекация. Ако разгледаме някои от проявите при кърмаческа дисхезия и функционалния запек, дисхезията се появява през първите 6 месеца, докато функционалния запек по-скоро е след 4-6 месец. Консистенцията на изпражненията при
Дисхезия е мека, докато при функционалния запек изхожданията са твърди. И едното и другото може да се появят както при естествено хранените деца, така и при децата с млечни формули за хранене. При дисхезията обикновено не се налага лечение, докато при функционалния запек може да подпомогнем детето. Функционалната констипация или всъщност така наречения запек е другото състояние, създаващо притеснение у родителите и много често то е причина за преглеждане на бебето. Според римските критерии на Европейската асоциация, функционален запек има при отсъствие на органична патология на два или повече от следващите критерии при деца под 4 годишна възраст. Първо, две изхождания седмично. Второ, поне един епизод седмично на фекална инконтиненция след придобиване на хигиенните навици. Това беше изпускането по голяма нужда. На трето място, анамнеза за критична фекална задръжка, т.е. дълго време не изхождане. На четвърто място, анамнеза за болезнено изхождане или изпражнение с много твърда консистенция, като кози топчета. На пето място, наличие на големи фекални маси в ректума, които биха могли да бъдат опипани. И шесто, анамнеза за изпражнение с голям обем и маса. Както и на седмо място, появата и наличието на други симптоми – раздразнителност, намален апетит, бързо насищане, които други симптоми обикновено след нахранване, след изхождане изчезват. Кога най-често започва функционалния запек? В кармаческа възраст, при преминаване от кърмене към хранене с адаптирано млеко или въвеждане на захранващи храни. Нещо, което искам да подчертая, че 95% е функционален, а само в 5% е органичен, т.е. има някаква болестотворна причина. Искам да обърна внимание на факторите, водещи до такъв функционален запек. И на първо място това е генетичната предиспозиция. Както и ранно възпитание на навиците за дефекация. Много често намаленото количество на хранителни влакнинини в диетата води до функционален запек, както и остро настъпили причини като нарушение в диетата, обезводняване, постелен режим. При болка също много често имаме функционален запек. Ако обобща за запека, представлява нередовно и трудно изхождане на твърди и сухи изпражнения, придружено с напъване и болка. По-често е при децата хранени с адаптирани формули. Понякога при грешки в храненето, например недостатъчно карма, недостатъчно приети течности, рязко въвеждане на нови храни, много често запек имаме и при повишена температура. А при по-големите бебета и деца може да бъде и на чисто емоционална основа. Как да постъпите? Ако бебето е нахранено с млечни формули, спазвайте точно съотношението суха субстанция от мляко към количеството вода. Давайте повече течности на бебчето. Ако бебето е по-голямо, давайте храни богати на целулоза, пресни плодове и зеленчукови салати, пюрета, зеленчукови супи. Избягвайте шоколад, месо, бял хляб, бисквити. За да помогнете на бебето, масажирайте коремчето по часовниковата стрелка. Какво бихме могли да направим с промяна в храненето? Естествено, правилното хранене по количество и състав е от изключителна важност. Понякога, при децата, които са на млечни формули, в тях обикновено е прибавена повече лактоза, желязо, пребиотици, които подобряват усвояването на адаптираните млека. При някои от децата се налага да се използват специални млека за кармачета. Искам да обърна специално внимание на това и че детето трябва да приема течности. Естествено, кърменето е най-важното, най-доброто и най-правилното за хранене за кармачето. Но при някои от децата се налага да добавиме и специфични млека за кармачета по мъничко. За да подобрим изхождането и
този функционален запек, трябва да имаме повече прием на повече фибри, които създават по-голям обем и вискозитет на фекалиите. Това обикновено става с захранването към 4-6 месец. Разбира се, че трябва да се консултирате с вашия педиатър, за да се установи причината, дори запека да е функционален, за да може да се предприемат мерки за коригиране на това състояние. Надявам се, че с тази лекция съм представил най-честите леки функционални гастроинтестинални разстройства и да съм допринесъл за малко повече спокойствие у вас. Пожелавам ви приятна и спокойна вечер. Благодаря ви за вниманието и за отделеното време.